Клиентите на Далкия Варна оценяват с 4,65 по шестобалната система качеството на услугите на компанията. Това сочат резултатите от независимо представително проучване сред нейни абонати и жители на морската столица, които не ползват централно отопление. От фирмата обещава да продължат да полагат усилия цената на топлоенергията да бъде достъпна за повече хора. Далкия Варна умее да прави това, знае как да инвестира. Всичките инвестиции за последните 4 години са направени с тази цел. Работим много усилено в посока да задържим цените, въпреки натиска на цената на природния газ. И смятаме искрено, че ще успеем, защото това, което предлагаме, да се прилагат наистина успешни практики, както от опита на компанията, така и от регулаторния опит в европейските държави. През 2012 година са планирани отстъпки за клиенти на дружеството. На жилищни сгради, в които над 70% от клиентите ползват отопление, ще бъдат подарени входни врати. Там, където 95% се топлят централизирано, ще бъде предложена 20% отстъпка от сумата в годишната фактура. Ваучери за безплатна топла вода през лятото ще бъдат раздавани на социално слаби и пенсионери. Централизираното топлоснабдяване има няколко основни предимства. Първото е, че това е най-ефективната технология. Това е технология, при която ние не само губим най-малко първична енергия горива, но поради това, че се произвежда и комбинирано, се печели такава. Емисиите са много по-малко, което несъмнено води до това хората да получават услугата на една разумна цена. И тази услуга е наистина много, води до силен комфорт, много по-екологична е, много по-здравословна е и наистина много по-ефективна. През последните 4 години Далкия е инвестирала 16 милиона лева в мрежата, абонатните станции и инсталациите.